Гледа на ве, Миро, гледа на, виж къде ти дава, гледа на ве. Гледа на му пъни, бе. Ами не се качвай, бе, не се качвай. Не се качвай, натисни го, не се, а така, натисни, назад, бе, назад, бе. Абе, не, бе. Мама, не, бе. Up! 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 Let the numbers go funny. Nego via Gleven Mupanive, Miro, viš kak ti buda. Ne mavaj. Ne. Дай! Ага-ха-ха! Гледен, че това, Миро! А, удуши го, бе! Не се качвай, бе! Удуши го, бе! Удуши го, бе, Миро! Не така, не така, Миро! Лесно му даваш, бе! Пробай от тука, чупни го, бе! Де, бе, мало! Не, я набирай там, Мире, пробай нещо го удушиш да го... Артем? Като ти влезе, пробай нещо, го удушиш, бе. Не, бе, мамо, ти не бе, Миро, пробай един пакет, бе, бате. 15 ни главата, пани го един пакет, пробай го. Той сега ще влезе пак. Ето